Kliknijte bе. Отвъд глас. Абе, снимам бе. Ама ти пък ми снимаше балсото. Мани тай клип. Това ще бием аз до нужда. Тоне, вдек си бе. Чолата ли бе? Малко нагоре. Ама я чекайте, може да ни го. Айде, стана. Не, изтръгнал си се. Ти вола, ти. Пазо! Чай, аз дивам си измочвам. Боро? Боро? Айде ме слигам, ай. Сменим? Тук карта. Ва, тук нужди го на цаци. Тук го моджа. Ти шлоката, мат. Я отдалеко как изглежда. Я дървото. Хубаво дърво. Тук на кофе се надява някъде. Види? Срамотълък. Срамотълък. Гледай. Види я буба. Вау! Я не дава научак. Ау! Снимам те. Оттегнете се на. Добре, добре. Айде сликаме, Трайче. Трайче. Стана. Мрашка ми се ял, шо? Дай да